Гъгъ, мяу, мяу. Бръмбърчета няма ли? Мам, ти ми ти излезна сериозно. Ми ти стана татко, бе. Сериозен татко. Къде са децата? Къде са децата? Няма да дадете сега. Да снимам така. Как? Теша с изобретението на Валери Дочев от село Любеново. Това е каластирче, направено от средната част на коса за косене на трева. Малко не съм го точил още, ама добре. Дойте на гости, имам много тлъста тученица. Или тлъстичи му се вика. Да си наберете. Отделяха картоха. Тъм, те къде са заварили?
и такива ти му треволяшки истории. Тук е пораснало едно диво гръсти. Гръсти има са виканата. Коноп. Не е вашата простотия там. Конопа за пушене. Мирище на тегане. Тия таните като роска от цяло нашата кръсница на бръчка на като индианец. А е, това е живота. Ти си само за хамак.